Така да е, щом се обичат майте, да се вземат в края на краищата. Така, не чак толкова съдбовно. Екип гости тази седмица събра коментаторската двойка, с която обсъждаме актуалните теми, която обаче днес е така на 50%. Да. Въпреки всичко, ни е приятно да посрещнем Евелина Славкова, социолога, с който цяла седмица си говорим за бурните събития у нас и в чужбина. Мартин Карбовски ми се обади сутринта, имате поздрави от него, с молба да отсъства днес от неотложен негов режим. Извинителна бележка не е изпратил. Да, който е изникнал в последния момент и съжалява и се извинява на зрителите, но утре ще е на мястото. Надяваме се. Утре ще го оставя тогава сам. Да. Днеска всичко е в тебе. Ами, имам доста неща, които да коментираме. Аз първо един съвет към Сашо да не нарича бъдещия президент на САЩ луд човек, защото само 5 гласа всъщност го делят от крайната победа. Не, това беше с... Разбира се, в кръга на ширата. Голяма изненада. Всъщност, някакси всички скандали, които се случиха по време на кампанията, не дадоха това отражение, което се очакваше. И може би по-скоро скандала с мейлите на Хилари Клинтън оказаха много по-голямо влияние, отколкото това с скандалите с жените на Доналд Тръмп. Разбира се, много интересно ще бъде как са гласували жените. Дали са гласували за Тръмп, дали са гласували за Хилари Клинтън. Всъщност, традиционно, може би това ще бъде интересно да кажем на зрителите, традиционно жените в САЩ гласуват за демократите, а мъжете за републиканците. Така че ще бъде интересно да видим дали това съотношение се е запазило. Струва ми се, че тук наблюдаваме едно явление, което пряко те засяга в качеството ти на социолог, случай, в който социолозите брутално бъркат. Защото ако аз не бъркам, последните социологически проучвания показваха, че Хилари едва ли не спокойно ще спечели тези избори. А всъщност резултатите са абсолютно различни. Тя даже няма шанс в момента, без да са преброени гласовете от всички щати, но е очевидно, че Доналд Тръмп ще спечели. Ще защита гилдията, ще се наложи да защита. Не, как? Защо се случва така? Случва се поради простата причина, че много често в социологическите изследвания хората не приемат, примерно в случая Доналд Тръмп, за престижен отговор и се срамуват и крият. По-скоро казват, че няма да гласуват или лъжат, че ще гласуват за Хилари Клинтън. Това е по същия начин, както позволите, е аналогията в България, че българската социолога много трудно може да хване ДПС като електорална единица, поради просто причина, че хората не искат да си кажат, че биха гласували за ДПС извън традиционните им райони. По същия случай, още един пример, в Великобритания, по време на референдума, всички социологически изследвания, около 150 социологически изследвания в рамките на 5-6 месеца бяха проведени и там една част от хората всъщност казваха, че ще гласуват за оставането на Великобритания. Всъщност видяхме какъв обрат има. Просто заради този престижен отговор. Като спомена това за Доналд Тръмп, от света на технологията, понеже аз съм любопитен там, създателя на първия, така да кажем, виртуален член в света, беше видно изказал подкрепата си за Доналд Тръмп в интернет. И оттам такава омраза тръгна към него, че... Само да кажа, че в момента гледаме архивни кадри. Хилари въобще не е в настроението, в което я виждаме в момента на кадрите. Извинявай, че... Не, това е по-интересно. Искам да кажа, че наистина има последствия. Той каза, че подкрепя Тръмп и че събирал пари дори за неговата кампания и хората спряха да си купуват продукта му. Да, това може... това е мащабен продукт, който е единствен по рода си в този смисъл. И въпреки това хората се отказаха от това. Значи има наистина голямо влияние да кажеш там за кой си. Тук мисля, че не е така. Вижте, интересно е това в американската политическа култура, че всъщност звездите, ако погледнем, те се застъпват за един или друг кандидат и всъщност в полза, Мерил Стрип, Бейонсе, доколкото... Робърт Де Ниро. Едно от най-силните изявления беше на Робърт Де Ниро. Робърт Де Ниро, което циркулираше доста сериозно в социалните мрежи. Те оказват много сериозно влияние, но наистина просто Доналд Тръмп не беше престижният отговор и затова и социологията не го хвана. Ние виждахме как непрекъснато варират. В един момент Хилари изравняваше, но той стопи невероятна разлика, която изглеждаше в очите на всички експерти невъзможно за стопяване. Той се оказа най-добрия популист, между другото, точно това, което е, защото той всъщност, колкото и сложно да е всичко това, той и просто хората му се довериха, явно му се доверяват заради това, че той говореше за страха от бежанците, от мигрантите, за това, че хората взимат на чужите хора, пришелците взимат работата на американците, а те искат да са си американци, да са си цяло и за работа. Тоест всичките тия болни теми, които американците реално ги вълнуват и той така ги
популистки подведе сега, дано да не ги е подвел, става просто. След икономическата криза, реално, основният електорат на Тръмп, ако се погледне, това са бели мъже на средна възраст, които просто се надяват по някакъв начин да преодолеят икономическата стагнация, да бъде преодоляна тази икономическа стагнация. Да върне Glory Days of America. Да, така че наистина много интересно. В момента се променя в крайна сметка и това, което ще се случва в света. Все пак първата заявка на Доналд Тръмп беше за среща с Владимир Путин, което ще бъде изключително култова, интересна среща. Ще видим какво ще проистече. Струва ми се, че всички класически политици трябва да живеят с две на ум вече, не с едно на ум. Защото само преди няколко години аз съм сигурна, че дори да бяхте направили социолозите проучване по цял свят, възможно ли е Доналд Тръмп или някой като него да стане президент на Съединените американски щати, отговорите щяха да са наистина от 90 нагоре, с отговор не. Но ето, че в стремежа си да накажат политическата класа, огромна част от американците си затвориха очите за много лъжи на Доналд Тръмп, които лъснаха по време на кампанията му, за много неприемливи според така масово споделяните в Америка ценности, негови изказвания, поведение в годините, включително лицемерие по линия на жена му, която самата тя е имигрантка, работила е незаконно, въпреки че той иска да изгони всички тези хора от Америка. И всичко това се оказа, че няма чак такова значение и желанието да накажат, струва ми се, народа да раздаде шамари на политическият елит, на политическата класа. Имаме нова президентска фамилия, ако мога така да го определя. Ако ги погледнем всъщност президентските фамилии в това, имаме вече нова Тръмп. Разбира се, идея с съпруга емигрантката от Европа. Незаконна работа. Може би той ще е екстрадиран. Може да смени. Статут на нея. Всичко е наред. Въпросът е, че в началото, като е пристигнала, реално и тя била като всички други емигранти. Ще бъде интересно ролята на първата дама. Тя е в крайна сметка не е толкова незначителна, така че ще бъде интересно какви ще бъдат нейните каузи. Не, ми е мъчно за Барак Обама, той ми беше най-симпатичен. За съжаление, американската конституция не позволява от 2 мандата. Малко по-късно ще имаме възможността да включим и Христофор Караджов, наш колега, който от години живее и работи в Съединените щати и изключително изкъсно следи кампанията за президентските избори там, така че повече любопитни подробности от него след малко. Ако искаш сега ние да продължим към другите теми, които заслужават коментар според теб, чакаме и вашите коментари на страницата ни във Фейсбук. Да, пишете ни. Знаете, че ще отразим това, което мислите. Всъщност пак тема свързана с политиката. Това, че политическите възгледи също имат значение за една двойка. Тоест, когато ти избираш един човек, освен че гледаш неговият ръст, неговите очи, неговата коса, политическите му възгледи също са много важни. Това показва ново проучване. Всъщност, ако пак се върнем на САЩ, там аз съм убедена, че вашите зрители са забелязали в филмите как някакви семейства се карат, разделят, защото единият републиканец, другия демократ. В България, честно да си призная, не съм го забелязала това в някакви двойки, но е интересен акцент, че политическите възгледи все по-голямо значение имат всъщност при формирането на една двойка. Тоест, няма противоположностите сега. Ще бъде интересно, ако има такава статистика, защото вероятността на някоя жена да изгони съпруга си, който гласува за Тръмп, се увеличи с неговото избиране за президент. Или си хваща багажа и емигрира в Канада, защото има и такава новина в световните медии, че много хора са обявили, че ако Тръмп наистина стане президент, както очевидно ще стане, те ще емигрират в Канада. Да, всъщност един много интересен статус от сутринта, който забелязах. Сега ние ще приемаме ли американски бежанци в Европа, за да знаем как да се организираме, защото... Се обърнаха нещата. Да, нещата се обърнаха. Имаше много такива заявки. Интересна ситуация. Наистина изненадващо е. Като стана дума за двойки и за различия, нова новина, нови новини по актуалната тема за Анджелина Джоли и Брад Пит, техния развод. Оказа се, че Анджелина Джоли е спечелила на първото дело попечителството върху своите деца, което ми изненада, тя била поискала разбира се, Брад Пит да вижда децата, но само при строго регламентирано време и в присъствието на надзорник, психолог. Значи, бащата отиде си види децата, но винаги седи едно служебно лице там. Което е малко идиотско, наистина, защото... Което трябва да си мери думите и действия. Аз, честно да си призная, проследих този казус, но така и не разбрах какво се случило в този самолет, в който след това и ФБР всъщност разследваше. Интересен казус. Според злите езици той пиел, взимал наркотици и се държал
не добре с децата, каквото и да значи това. Ами Америка доста проблеми имат. Тръмп президент, раздели се най-култовата им двойка. Мисля, че ще трябва следващата година нещо да направят. Да. Така, сега имам връзка с Христофор Караджов. Включваме го по скайп от Лонг Бич, Калифорния. Добро утро, или всъщност при вас е късна нощ. Добро утро и да ви съобща новината. Преди 30 секунди обявиха официално от Тръмп за президент на Съединените щати. Хилари Клинтън се обадила по телефон. Признае загубата в изборите. Окончателно е. Да. Честито. Добре, как стана така? Простичко те питам от много далече. Знам, че ти следеше изключително изкъсо тази кампания. Както казах вече в едно друго предаване, тази аутопсия ще бъде много дълга и продължителна. Много фактори явно се намесиха тук и самите настроения в света, в Съединените щати, както много добре каза един чудесен коментатор по CNN преди може би час-два, всъщност демократите не усетиха или не отдадоха достатъчно внимание на болката, която достатъчно много хора изпитваха съвсем реално и се отнесоха пренебрежително към нея, нали? Защото поведението на Тръмп с бомбастичността му и агресивността му, те може би по някакъв начин отклониха вниманието и критиките от реално съществуващи проблеми, които всъщност помогнаха за неговото издигане, за това той да преодолее там 16-17 републикански кандидати, знаете, една невъзможна мисия, която започна през юни 2015 година и на 8 ноември, всъщност на 9 ноември 2016 година завършва с може би най-невероятната победа на президентски избори в може би цялата история на Съединените щати. Какво се коментира сред наблюдателите и анализаторите в Америка? Ясно ли е въобще какво следва от тук нататък, след като Доналд Тръмп стане президент? Всички знаем повече или по-малко за нещата, които той е обещавал в рамките на кампанията си, но доколко и какво от всички тези неща може да очакваме да започне да се случва? Това, което следва е, че той ще управлява поне следващите 2 години с мнозинство в Сената и в Камарата на представителите. Тоест Конгреса е негов и Съединените щати ще имат републиканско управление поне до следващите избори за Конгрес, които са след 2 години точно. Какво точно следва? Кое от предизборните си обещания той ще изпълни, кое няма да изпълни, от кое ще се отметне, това е много трудно да се каже. Аз бих могъл да прогнозирам, че все пак Съединените щати са демокрация и Тръмп не е монарх и той не може да решава нещата еднолично. Има много сериозни интереси, които трябва да балансира. Има всякакви видове естаблишмент, включително в външната политика, в икономиката. Ще има някакви реформи, ще има някакви движения, ще има някакви промени, но не бих се обзаложил, че кой знае колко голяма част от предварителните обещания ще бъдат изпълнени. Трябва ли, например, имигрантите да се страхуват? Трябва ли имигрантите, специално, примерно, една от основните теми в кампанията му, да се страхуват, че реално ще трябва да си ходят? Аз сега ще ви издам една малка тайна. В Калифорния 10% от работната ръка са хора, които нямат документи или както ги наричат другаде, нелегални имигранти. Значи тези хора, ако изведнъж бъдат по някакъв начин изловени, изритани или нещо такова от държавата, икономиката ще фалира. Същото е положението в много други щати в различна или степен. В селското стопанство, дори в промишлеността, в много места зависимостта от тези имигранти всъщност е много сериозна. Тоест, трябва да бъде намерен начин реформата да се проведе разумно. Той имаше опити много отдавна още. Джордж Буш на времето, преди 10 години, се опита да проведе една доста разумна имиграционна реформа и беше торпилиран от собствената си партия, макар че и той имаше тогава мнозинство в Конгреса.
И няма как, нали, да бъдат мерките в тази посока да бъдат изключително агресивни и да съвпаднат с риториката. Нали. Не го виждам това. Бих бил невероятно изненадан, макар че нали, след провала на всички прогнози, аз вече се въздържам да използвам категоричните заключения трябва всички да ги оставим, но кои други предизборни обещания на Тръмп според теб биха били трудно реализуеми вече от гледна точка на реално управление? Ето, например, отмяната на Обамакер. Защото хубаво, нали, може да бъде. Това е един документ, който е няколко хиляди страници дебел. Има ангажимент, има поети договорки с застрахователни компании. Само да вметна, че в момента зрителите ни наблюдават на живо картина от щаба на Доналд Тръмп. Очевидно той се кани да произнесе своето слово. Да, довърши. Продължаваме да слушам. Така че 20 милиона души са на Обамакер и тези души не могат да бъдат изхвърлени тук от здравното осигуряване и да бъдат върнати в положението, което бяха преди Обамакер. Така че някакви такива практически действия, те винаги засягат огромен брой хора, както казах, с имигрантите, с здравното застраховане. Не е толкова лесно да се управлява. Лесно е да се говори, лесно да се правят митинги, лесно да се раздават обещания, да се управлява е съвсем друго умение и съвсем други съпротивителни сили има срещу тебе. Ако ти се влиза в този анализ от гледна точка на България, този избор за президент на щатите как стои? И за нас какво следва? Това също е нещо, което нали, ще видим и ще разбереме. Аз бих ви казал да се замислите, да речем, в рамките на последните 25 години, дали смяната на няколко президенти на Съединените щати са променили коренно отношението на Съединените щати към България. Защото аз мисля, че не. Съединените щати си имат стратегически интереси, имат си политика, има си, ако щете, външно-политически естаблишмент в Вашингтон, който тези всичките чиновници на средното ниво, които не се променят с всяка власт. И основните насоки мисля, че ще останат същи. Това, което се променя, обикновено е риториката и нали, някакви движения на върха, но като основа, мисля, че няма толкова големи промени. Освен това, България все пак е много малка брънка от американските интереси. Благодаря много, Христофор Караджов, с коментар на новината. Доналд Тръмп е новият президент на Съединените американски щати. В момента виждаме първото му слово, вече в качеството му на официално признат за такъв. Hillary has worked very long and very hard over a long period of time, and we owe her a major debt of gratitude for her service. Да, ето Доналд Тръмп, който сега звучи много благо и започва словото си с поздравления за Хилари Клинтън, която до вчера наричаше с много светисти епитети. Точно така. Последно каква жена беше, че ми избяга сега израза от главата, но последно я беше определил като, примерно, зла жена или нещо такова. Той толкова много определения хвърли по нейно име, че просто е наистина трудно човек да Сега, възхитителна историята на Доналд Тръмп сама по себе си. Аз съм и чел книга за него и филми съм гледал, може би сега трябва да си припомня, и въобще цялото му развитие като личност за бизнесите, за фалитите. Той по едно време имал дължава над $2 милиарда на банките и е бил абсолютно сринат със земята. Да, но този е един от най-мащабните, след който връща всичко това. Тоест, как един човек от обикновено семейство. Ами не е толкова обикновено, защото баща му дава $1 милион или някаква по-крупна сума, за да започне своя бизнес.
$, което само по себе си е доста сериозна сума. Да, има и по-обикновени хора, нали? Но ако може да, спекулации малко това с началото на Тръмп, но така не, че баща му наистина му е помогнал, но не е някаква супер влиятелна фамилия, която да го... Да, само 1 милион ми дай и нищо не ми помага. Няма никакъв. Добре, на нас, когато 1 милион с тебе, ние нищо не можем да направим. Не, дай да проверим. Не можем. Мамо с късмет ме хвърли на смет общо заето по тази аналогия, но само последни думи, ако позволите. Всъщност това, което може да заключим за изборите в САЩ, че наистина Америка така доказа, че страната на неограничените възможности, защото се оказа, че един човек като Доналд Тръмп, който се занимава с конкурси за красота, с различни реалити предавания, всъщност успя да стане президент на тази държава, основна политическа фигура в целият свят. И преди години продължаваме след малко също за президент, което също е... Живеем в исторически времена, ако бъдем искрени. Тръмп е президент, ние тук сме си добре. Я да видим сега какво предстои в преди обед, защото ние сме далече от океана, а пък сме си тук в България.